Какъв прекрасен ден. Дали днес ще имам късмет? Айде да видим. Я виж пари. Колко са, бе? 1, 2, 3, 4 и 75. 4,75. Бах ти парите, бе. Дай да потърся за още, бе. Можеш да спечеля още нещо, бе. Тук има ли? Не, нема. Тук? Не. 5 лева! Омага! 5 лева! Това не е за вярване. Има ли още? Снежният човек. Снеж... Моркова ти е паднал, бе.